Нарекла съм този брой страхът като метод на управление, защото някакси, въпреки че има толкова много информация, толкова много възможности човек да потърси много често дали дори една новина е лъжа или е истина, все още голяма част от партиите успяват да манипулират мнението на хората през страхове. В рецесия сме, Европейския съюз не върви добре, ще имаме студена зима, газова криза и така нататък. Валидни ли са тези страхове? В каква степен? Е много трудно да кажем за всички българи едновременно какво чувстват и дали това е еднакво валидно за всички социални групи. Естествено, че има хора, които се интересуват от света, имат много източници на информация, анализират. Има хора обаче, които са си в свои балони, така да скажем, в свои социални групи, които предпочитат да слушат тартора на групата, образно казано, който е лидера на мнение най-често, така го наричаме. И съответно вярват това, което им се каже. И това е най-големия проблем.